Paradise Snake в Свински се случва тук. С светлинна скорост приплескаме разни щонговици. Виждате, щопойн! И приплескаме кристали, разни работи, моберионета, щонгерионета. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Endless Frontier. Точно така, предното спонсирано видео на тази игра. И днес искам ви покажа някои неща, част от фичерите на играта. Да нека започнем с Tower of Trial. Точно така, тук се случат някакви лудници и ако влезем, виждате, че има много етажи. Колкото по-нагоре се катери в този Tower of Trial, виждате, че ни дава все повече и повече ресурси. Така прогресираме в това нещо и нека пуснем една битка. Ето тук, за да видим как ще се справят нещо чубани. Както виждате, имаме нови чарактери. Нека цъкнем тук така. Парадеш свински се случва тук. Та нека си изберем чарактерите и да пуснем батъл. Та ето и Tower of Trial. Виждате, има яка анимация. Затваря се тук и някакви щонгвици се пускат. И сега да видим какво още трябва да приплескваме. Ха-ха, вижте ги тук някакви... припускат. Та нека видим дали ще може да ги разгубим ето тези въпросните господа. О, така като гледам, може и да е малко трудно, честно казано. По принцип, до сега играх с съвсем различни характери и няма идея защо не ме пусна с тях. Но виждате, има бой тук и има приплесквация. Почти разбихме ето тези найтове. Вече ги преплеснахме и сега се придвижваме към ето тези елфи. Та нека им зададем и така малко енчалада. Силна енчалада. Сега естествено, когато ги победихме, е време да приплеснем кристала и да си вземем наградата. Та, приключихме кристала, виждате, събрахме там даже някакви допълнителни монетки. И... какво ни даде това? Това ни даде 15 диаманта между другото и следващият етаж ще ни даде 30 хонор точки, което между другото не е зле. Но, нека да преминем към следващото нещо, което искам да ви покажа днес. И до него може да стигнем, ако дойдем ето тук и цъкнем на... това ангелче в менюто. Та това са Spirit Highlands. Тук отново печелим някакви награди. Както виждате, тук печелим някакви тотеми, някакви работи, които по-късно ще ви покажа как може да използваме. И имат много хитро предназначение между другото. Това също като Tower of Trial е някаква такава битка за ресурси, само че тук виждате, това тук са апгрейдните чубани, които не можахме да използваме преди малко. И тези тук са една идея по-трудни за приплескване, както виждате, тези поемат така бая девич в интерес на истината. Не очаквах да са чак толкова силни, може само да предполагам какво ще е на по-горните нива. Но тук също печелим някакви интересни неща, като например сега би трябвало да спечелим някакви тотеми. Да, виждате, това са някакви... всъщност не, това не са тотеми. Та това тук всъщност е мамба и това са някакви домашни любимци. Уу, тук има нещо интересно между другото. Нека направим още една така битка, за да видим какво е това, тъй като не съм го срещал преди и ми е интересно какво е. О, между другото, тези мапове са доста по-красиви от другите, виждате всичко свети отзад, някакви златни дървета ли с това, нямам идея какво е, но... само това ли трябва да приплеснем? Сериозно! Имаме само... един, който трябва да приплеснем. Окей. Набързо го разгубихме, просто няма къде да отиде. И взехме тази награда, нека я приберем и да видим какво е това. Това е Джо. Какво е Джо? Нямам абсолютно никаква идея. Има някакво дърво тук. Това между другото, ако не се бъркам, е един пън, който много интересно може да използваме, може да ни ревайва хората. Но всъщност не съм сигурен, че това е то. На следващият стейдж, който всъщност е 550, има един бос, който ревайва всички останали. Ако се чуете какъв е този папагал, който крежи над главите ни, това е един гълъб. Намкъм, това е по-голям гълъб. Но... ере, появи се, де. Добре. Това тук е малко трудно ниво за минаване, така като гледам. Този дори не можахме да му подарим една плюнка демеджа и така. Та, заето това дърво, тук става въпрос. Видяхте, убихме някой от нашите противници и този веднага се спълна и почна да ни удря с някакви каманаци, някакви скали. Та, може ли използваме това нещо е тук? Естествено, щеше да е хубаво, ако то естествено имаше някакъв ефект, но това с нашите бъфове и между другото, мисля си, че този път ще успеем да минем ето този стейдж. Само не трябва да използваме ето това нещо тук, този скил.
защото се случват много, много лоши неща. Но да, вкараме им някакъв демидж на нашите противници. Естествено не е достатъчен, за да ги приплеснем, но нека пуснем това нещо отново. Давай! Бяхме на косъм. Ако изгубим ето този, между другото, който всъщност е най-силният ми юнит, е този Senior Frost Demon, който между другото е апгрейднат, 400, изобщо там са някакви лудници. Ако го изгубим него, битката е изгубена, тъй като това е моят Warlord. Той приплеска абсолютно всичко. Но нека използваме ето това тук отново и успяхме да приплеснем тези. Ха-ха, каква е изненада. Остана само ето този дънер или какъв е там, ето този левавия печага. Само него трябва да приплеснем. Но този ефект между другото ми харесва, даже не знам къде се казва. Сега ще видим, ако изобщо пише някъде. Но между другото, май може да апгрейднем малко от нашите чарактери, нека му добавим още няколко левела, да апгрейднем ето този, примерно да го дигнем до левел 400 и примерно ето тези. Day 4. О, и почти го сцепихме, да, сцепихме го, найс. Та, приплеснахме дънере и сега идва време на ето този печага, който е още по-силен, майко мило. Виждате, удряме му някакви критикали, стоинговици, но кръвта му почти не мърда. Ето това се казва силен бос. Останахме само с един юнит. Това не е много добре. Мисля, че ще се справим все пак. Ако не се справим, ще съм много, много тъжен. Но, да, приплеснахме го просто някак. И да видим колко пари ни даде нещо от сорта на 2K. Даже нямаше и толкова. Но да, тези босове са трудни за побеждаване, естествено левелите след тях са доста по-лесни. Виждате, в момента всичко бива приплесвано с лекота. Да, унищожихме им кристала и ще оставим нашите чумани тук да прогресират напред в бойното поле, докато аз ви покажа следващото нещо. Ако дойде тук на тази нова иконка, която е до чата, и я цъкна, виждате, имаме гилдия, която между другото се казва Скамас. Ако си изтеглите играта от линка долу в описанието, като този начин ми помагате изключително много, така че много лов за вас, можете да джойнете моята гилдия и да приплескваме заедно разни босове и работите. Така се казва моята гилдия, предполагам би трябвало да я намерите сравнително лесно. Но, нека ви покажа едно много интересно нещо. Ако дойдем тук на Guild Quests, имаме Guild War, имаме и Guild Boss Raid. Та, нека се опитаме да пуснем една битка. И естествено всичко удря на камъкта. Нямаме никакви битки. Нямаме никакви гилд битки, които... Нямаме абсолютно никакви гилд битки, които не знае защо е така. Имаме ли някакви други гилд битки неща? Да, тук имаме някакви ранкинги. Виждате, това са най-силните гилди ето тук. Ей, този ни е откраднал щита. Скамас гален. Та това трябваше да бъде гилд битката, но всъщност не мога да я покажа, тъй като в момента нямаме битки. Но, другото нещо, което искам да покажа е отново в Guild Quests и това е бос рейда. Та нека се опитаме да влезем в някоя от тези неща и тук имаме различни стаи. Естествено, взимаме си всичките чубани и идваме да приплеснем някой бос. Стигаме, отново ли нямаме... Добре, тук всъщност имаме такъв бос рейд, но ни трябват повече гилд стампове. А за съжаление в момента нямаме такива. Това са ето тези неща тук. Но нямаме такива малко. Също като Tower of Trial и Spirit Highlands, отново имаме някакво стейджа. За всеки следващ стейдж ни трябва все повече гилд стампове и предпом взимаме доста повече неща. Но тук даже имаме и няколко мапа, както виждате имаме Swamp of Death, Burning Earth и Ancient Ruins. Но... В момента дойде моментът на истината. Както виждате, стигнахме до ето тук и вече просто няма на къде да мърдаме. Много, много тежко ни приплескват, както виждате. Спамват се някакви почти ни ланшотват. Премалко всъщност почти ни ланшотнаха. Убиха ни ето този фрозен пичагата. И постоянно се спамват някакви неща. И какво правим в такъв случай? Идваме ето тук на Units и цъкаме Revive. Като по този начин ще вземем медали, с които после ще си апгрейднем чарактерите. Но, нека да направим един ревайв и ако дадем 500 диаманта, виждате, ще вземем още сумата и медали. Така че нека направим това. Бум! Бум! Йоу! Найта ни от 4-ти стана на левел 6-ти и... Нека видим какво може да направим. О, може да джойнем the Daily Battle Ranking. Нека го направим. Нямам идея какво е това всъщност. Предполагаме някакъв батъл отново.
Да, това отново е някакъв ранкинг и Джона в него. Там, нека видя нещо всъщност. О, да, запазваме с тези левели. Както виждате, ето този Frozen печагата има някакви допълнителни левели. Нека си приберем диамантчето, просто някак. Та, ако цъкна на него, може да го енхансваме. И всеки левел енханс ще ни струва по 221 медала. Та, нека го поапгрейднем малко. Нека го дигнем примерно към левел 100. И по този начин той би трябвало да стане супер, супер силен. Същото може да направим и с останалите характери. Добре, така очаках малко повече диаманти, не знам защо. А не, всъщност дарени 20 диаманта. Ха-ха. Та тези чубани може да ги апгрейдаме колкото си искаме и освен това може да ги еволваме. Което е много интересен начин да ги апгрейдаме. Както виждате, ако цъкнем тук на Evolve, този печага му се появяват някакви допълнителни лъкове, работите изобщо става 200 пъти по-силен. Но няма да го еволваме сега, тъй като това изиска 2800 диаманта. А в момента ги нямаме. Между другото, ако се чуете как се събират диаманти и работи, просто цъкате ето тук на My Mail и всеки ден получавате някакви реварди. Както виждате, тук получаваме 2000 джема и аз не знам защо. Играта е щедра към нас. Дава ни диаманти, дава ни всякакви неща. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от това спонсорирано видео. Не забравяйте да харесате този клип. Също така, ако си изтеглите играта от линка долу в описанието, ми помагате изключително много. Държи да го знаете, така че отдете, штръхнете този линк и си изтеглете играта. Играта е брутална, но това ще бъде всичко за днес. До следващия път. Чао, чао!